Благодаря на Таня, че ми е най-добра приятелка и никога не ме е изоставила. Благодаря, Ники, че си винаги до мен. Благодаря ти, Дени, че си моя приятелка. Аз благодаря на Ебаба, че е до мен в трудните моменти. Този час го няма в учебната програма. Няма и учебници, и оценки. Тук преподават щастие. Децата от втори и трети клас участват доброволно. Играят, рисуват и си разказват приказки. Така ги учат да са щастливи. Чирпанското училище с името на Яворов. Рисувахме щастие и аз нарисувах футбола. Щастливо ме прави, когато целият клас играем заедно и спазваме правилата. Къде според вас дъщеря ви намира щастието? Какво я прави щастливо? Когато вижда, че ние сме щастливи. Ако е направила нещо, за да зарадва мене и аз съм доволна от нея и съм щастлива, тогава и тя е щастлива. Като му погледни си очички, все едно аз съм и целия свят. Донка Георгиева е военнослужещ. Наскоро се развела и сега отглежда дъщеря си сама. Понякога дава 24-часови наряди. Тогава разчита на близките си да помагат за малката Русина. В началото на учебната година обаче чува, че едни хора искат да преподават щастие и записва детето си. Все си мисля, че по някакъв начин не обръщам достатъчно внимание, не съм пълноценна за нея и точно даже това е една от причината да я запиша на този проект. Защото ако има нещо, което аз не съм и дала, поне тук ако може да го получи. Това е жената, която решила да се преподава щастие в училище. Лена Драголова стои за целия проект. Хрумва й, че за да има по-щастливи семейства в България, трябва да се направят часове по щастие и за децата, и за родителите. Уроците се водят от опитни психолози. Измислят специални игри, с които учат децата да са по-добри. Целта е да развиват умения. Най-напред, според мен, да се научат да бъдат добри, да се научат да помагат, да се научат по някакъв начин да се развиват. Това, което умеят да го правят, да не се срамуват, да вярват в себе си най-вече. Може ли някой да ни научи как да сме щастливи? Тези хора са убедени, че е възможно. В часовете по щастие идват и родители. Това е тяхната занимание. Те са тук заради децата си. Споделят си и добро, и лошо. Историите им си приличат. Разказват за времето, когато големите предприятия в Чирпан все още работели, а щастието не зависело от прехраната. Сега повечето търсят препитание другаде. Пътуват до Пловдив или Стара Загора. Други стоят без работа, като Диана Танева. Някога работила в пицария, сега отглежда четирите си деца само с помощта на съпруга си. Града има доста безработни, доста живеещи в чужбина. И то са и млади хора. Заминават първо единия родител, после другия родител, после и децата. Щастието да заминеш или нещастието да останеш. За това спорят бъдещите абитуренти. Това е дилемата на тяхното поколение. Къде могат да намерят щастието си? 17 годишни, някои отгледани от родителите си по скайп, като Никола, отраснал при баба и дядо в семейство на горбечи. Допитах се към моя дядо, ако сега той бъде на моята възраст, как би постъпил, къде би предпочел да се реализира в България или в чужбина. И отговорът му беше следният. В родината и пепелта топли. Тук винаги ще бъдеш най-ценен и най-уважаван. И затова остани тук в България и направи България едно по-прекрасно място за живот. Поколение е поставено пред избор. В каква посока да поеме? Избрах профил английски с руски не случайно, за да имам възможност евентуално след това да продължа образованието си в чужбина, но последно време много често започнах да си задавам въпроса дали чужбина е моето място или България. Избрах Великобритания, защото тя е страната, в която университетите са с най-голяма световна репутация в целия свят. И между другото е втората най-предпочитана дестинация след Съединените щати за чуждестранни студенти. Да, това е вярно, че българските емигранти също помагат
за развитието на България, но представете си, ако всички млади и интелигентни хора заминат зад граница, замислили сте какво ще стане тук? Понякога живота къса нишките, но ние винаги сме свързани един с друг. Важното е да не губим връзките към нещата, заради които живота си струва. Тогава от какво зависи щастието? От всичко, което ни заобикаля. Може би, защото сме душевно бедни. Не знам, си мислим за проблемите ни днеска са какво ще сложим на масата, как ще се платим сметките, а пък истината за живота е съвсем друга. Можем да бъдем щастливи. И зависи как ще направим живота си, как ще го подредим. Според мен смятам, че и в България можем да намерим щастие. Може би щастието зависи от самите нас. Донка, Никола и Диана сигурно не се познават, но имат общо помежду си. Харесват живота си такъв, какъвто е, напук на незгодите. Научили се да намират щастието там, където другите не го забелязват.